О, какъв порой! Добре, че някой се е сетил стряхата да построи в гората. Колко често дребнички неща по-важни са, когато яростно се зъби планината и драпа с драконови ногти срещу пътника, безпомощен и блед. Дъждът обръща в сняг и лед. Скреш обвита е душата. Умората ще ме надвие. Не, иди си, духче на съня. За другото, къде съм дошъл, не да дремя като котка, скрита в женските поли. Вали навън. Вали. Ще трябва да подостря пак моливът светъл на надеждата, макар художник да съм слаб, пътеки светли да рисува. Ставай, старче! Вънка майче и момичето търси, а после се завъртат в кръг. Да им помогнем, а? Градът с турък е. Дърпа ги насам, натам и драпа с драконови ногти душата им да сисне в длан. Но стига толкова ти ради. В пиесата да влезем, драги. Насам, народе! Насам! Само след броени минути ще започне нашето представление. Але хоп! Имате нужда от порция смях? Повярвайте, приглъща се по-лесно от пицата в ресторанта от среща и струва колкото пожелаете. Сред нас е старият скъперник Панталоне и неговият приятел Касандър. Дъщерята на Касандър, красавицата Изабела, обича Лелио и Лелио обича Изабела. Обаче, всъщност ето ги тях самите. Италия, Верона, езерото Лаго ди Гарда. Прекрасна е. Много ми харесва тази рокля. Преливащо синьо към черно, като развълнувано море преди буря с много грамотевици. И тази червена роза, мисля, че е много подходяща за дипломния ми концерт. Да, впечатляваща цена. Изабела, на площада играят театър. Рая, ти изобщо не видя роклята. Ще я купя, господине. Изабела, виж, това не е ли Боян? Боян ли? Не съм го виждала вече 2 години. Той е? Благодаря, господине. Да, наистина е той. Ужас! Да спрем и да погледаме, а? Имаме час до репетицията. Нямам никакво време за глупости, Рая. Да тръгваме. Не искаш ли да видиш Боян? Не. Заради мен, нека погледаме минутка. Интересно ми е. Добра среща, драги Панталоне. Подценно от Елмас е да ви видя в скута на Верона. Идвате май отдалеч? За мен ваш по-ценна е, Касандър, нашата среща. С 10 кораба, претъпкани с стока от Индия и от Китай, пристигам днес в блестящата Верона. О, какви тълпи тълпят се там! Как ли не? Коя жена, красива или гърбава, не би желала да наметне копринените шалове от изтока, тъй да скрие грозната недъгавост на дрипавата си душа? Едничка, вашата дъщеря от правилото прави изключение. Май стана вече тя за женене. Намерихте ли жених? Достоен само да пълзи пред нея в сладостно благоговение. О, такъв жених не се намира лесно. Напротив, ето го пред вас. Желая Изабела да направя по-достойна от кралица. Ще я облека в брокати, ще живее в палат и с мънички рубини ще обсипя снежно бялата й гръд. Че дори с по-големи рубини имам предвид. Съгласен. Думата ми, Панталоне, всички знаят във Верона. На 2 не цепят тук. Вярвам ви, не сте борсук, като някои веронски жители, които правят все напук. Отивам Изабела да повикам. Радостната вест да съобщя. А вие починете си, поспете. Женихо гърбав и свъдлив. Ще ми се веднага да опиташ стиснатия ми юмрук. Ще ме нарича той борсук. Стана интересно. Казах ти да постоим. Добре, но 5 минути само. Толкова, после да ни няма. О, Лелио, къде си, мой любими? Ужасна новина, която умори ме. Прекрасна, Изабела, гласът ти ме тревожи.
Звучи ми сякаш някъде на някого му смъкват кожа. Под ногтите му пъхат клечки, запалват ги или пък боболечки. Му пускат във врата, очите му чагъркат с ножа, а после го разпъват в прокрустовото ложе. По-лошо е! Ох, много лошо! Ох, Лелио, любими мой, умирам! Но мила, стига стена, като простреляна пантерата и се мяташ тук. Баща ми е избрал за мой съпруг ужасна, смахната персона, гърбавият панталоне! Добре го изигра. Чудесно. Браво. Какво ти става, Рая? Полудя ли? Искаш Боян да ни види ли? Тръгвам си. Изабела? Късно е. Изабела! Момиче от роса. Кой вятър те довя? И мислите ме преобърна като камъче кола? Аз в тази пиеса няма да играя. Чакай, 5 секунди само. Сърцето ми смути, момиче. Като песране ще изквича. Ау! И една секунда не мога да чакам, Рая. Ти, ако искаш, остани. Какво? Гърбавия диригент още ли до тебе се домогва? С пръсти, в пръстени, с рубини. Сякаш кокали от восък в косите ти ще се заравят. И розата ще мачкат на градта ти. О, лудост, майче те превзема! Какъв ти тук диригент? За гърбавия старец панталоне баща ми днес ме е изгодил. О, ти... Бояне, престани. Какво притворство и каква поквара! Потроклята в елмази и брокат. Баща ти значи е причина. Той значи те сгоди. А ти невинна си, кошуто ненагледна. Невинна съм, кълна се, честна дума. О, мой Лелио, любими, пожали ме. Много ти се моля. Бояне, върни се в пиесата. Това повече няма да го търпя. Тръгвам си. Стоп! Имате ли разрешително? Нямат, естествено. О, сър капитано! Идвате точно на време. Родната полиция не дреме. Каква прекрасна дама се крие под просташкия костюм. Защо си мъчите главицата с дела достойни за позор? Вземете ръкоделие, в градината идете. А, ето, птичите ята в облака се врязват остро. Подигравате се, а? Глоба и нито дума повече, че ще те вкарам в затвора. Я давай шапка. Да видим. Охо, има и зелени банкноти. Изабела, очакай! Радвам се да те видя. Така ли? Казах ти, Рая, лоша идея беше да се спираме при тези... Тези какво? Буклуци ли щеше да кажеш? Хайде, кажи го. Кажи го смело. Кажи го високо. Тези са пеперуди. Малко лековати, но красиви. Пеперуди. Изобщо не ме интересуват твоите пеперуди. Чух, че си станал уличен артист, а сега и видях за какво замени академията. Тук се чувствам щастлив, Изабела. Вън от матрицата. Доволен съм от живота си. Живота си? Нима все още си жив? Защото ти за мен вече си умрял. Няма те. Изпари се като пухче на глухарче. Ето, питай всички наоколо. Ей, виждали ли сте някъде Боян? Да ви се е мяркал на площада? Не, кой това ли? Не, това са остатъците от един велик музикант, на когото предричаха бляскаво бъдеще. Остави ме на мира. О, разминахме се като два кораба в морето, като две птици в небето. Изабела, стига театър. Всичко можах да прежеля. Но теб не можах. Остани да се видим. Не искам и не мога. Имам репетиция. Предстои ни гастрол в Швейцария. Питай Рая, ако не вярваш. Аха, старата история. Старият панталоне. Диригента още ли те кани на вечери? Не е твоя работа, Бояне. Нашата история между теб и мен приключи в деня, в който ти напусна академията. И не го наричай така. Той е един от най-уважаваните български диригенти в целия свят. И е толкова мил, толкова е мил. И такива изящни подаръци прави. Кога ще те видя, Изабела? Ще те чакам след репетиция. Да не си посмял. После имам солфеж, после час по пиано, после посещение на концерта на гастролиращия професор по цигулка, после рождения ден на шестата ми леля. Остави си телефона, ще ти се обадим. Нямам телефон, нямам часовник. Свободен съм. В
такъв случай нищо не мога да направя. С Богом, Бояне. Изабела! Изабела! Изслушай ме! Моля те! Не ме карай да говоря на прекрасния ти гръб. С Богом, Изабела! О, прекрасен град! Крадец ненаситен! Какво още искаш да ми вземеш? Горди артисти! Къде не сме ходили отдавна? Планината! И с какво не сме пътували отдавна? С мизерните български влакове! Горди артисти, предвестници на свободата! Волни птички божии! Приятели мои! Към гарата, пълен напред! Готови за началото на репетицията. Изабела, моля те, затвори прозореца. Толкова е шумно вън. Така. Ще ви помоля да се съсредоточите и внимателно да следвате нотописа. Искам кристален звук. Това е последната репетиция преди гастрола в Швейцария. Изабела, разсеяна си. Изобщо не ме чуваш. Простете, маестро. Готова съм. После държа да ми разкажеш. Начало! Виолончело засвири в душата ми, сякаш гарван виеше гнездо в разлистените мои. 30 години очите му се взираха в мен, като дула на карабина. Виолончело засвири в душата ми. Изабела, сякаш не си тук. Какво става? Не си струва, маестро. Благодаря ви за вниманието. Каня те на вечеря, Изабела. Обичам това време. Нито е ден, нито е вечер. Уха е на лято и живот. Не ми се прибира в хотела сам. Да пием по чаша червено вино от долината на бесите, с блясъка на улични фенери и любовна страст. Благодаря, но... Не можеш да ми откажеш. Имам нещо специално за теб тази вечер. Тази маса харесва ли ти? Под вечно зелената вековна секвоя. Добре, но наистина за малко. И какво се случи толкова, че морето забушува вътре в теб? О, наистина не си струва да си спомням. Няма значение. Но ти си още там, русалке, в малката лодка сред заплашителните вълни. Целият съм слух. Срещнах един приятел, когото не бях виждала от 2 години и нещо в теб се пробуди. Не ще да е бил само приятел. Разбирам и малко ревнувам.
Младост. Боян, сигурно го помните. Преди 2 години напусна академията и стана уличен артист. Обичаше да импровизира върху бранденбургските концерти на Бах и... Да, джазменът, който мина всякакви граници. Каква подигравка с великия Бах! Все едно да поставиш изящна статуетка в мрачно мръсно мазе. Голямото изкуство никога не се ражда в еклектиката, дете. Бах трябва да звучи в големи концертни зали, осветени с хиляди прожектори. Това не е музика за лаици. За да я разбереш, трябва умение да чувстваш живота във всичката му красота и много, много часове прекарани в самотно извайване на всяка музикална фраза, докато другите прекарват времето си в ефтини забавления на улицата. Сигурно сте прав, маестро. Боян казваше, че за него Бах не е гранитен паметник, а приятел, с когото общува чрез музиката. Точно сега не ми се говори за Боян. Един ден ще разбере. И без това утре вече ще си забравила за него. Така е, маестро. Много скоро ще замина съвсем, Изабела. Може би завинаги. Тук вече нямам нищо. През малкото време в годината, което прекарвам тук, живея в хотел. На тези години в Швейцария имам прекрасен дом, близо до езерото Лаго Маджоре. Знаеш ли къде се намира? Не, маестро. Мястото е приказно, Изабела. Швейцарски кантон, в Пиемонт и старата Ломбардия. Имам всичко, но домът ми си няма стопанка. От годините наблюдавам как растеш. Ти си много красива, Изабела. Сигурно мечтаеш за голямата сцена. Мисля, че преувеличавате, маестро. Не преувеличавам. Повярвай ми. Бих искал ти да бъдеш стопанката на моя дом. Всичко, което имам, е твое, Изабела. Това е скромен подарък за теб. Маестро, аз толкова неочаквано. Ах, какъв прекрасен пръстен! Годежен, Изабела. Чичо, дай ми 20 стотинки за хляб. Изчезвай от тука веднага, ама на халници, просешка държава. Уф, неприятно. Съжалявам, Изабела. Тази случка, точно сега. Даже като на село няма да се връщам в тая държава. Да тръгваме, Изабела. Колата ми е затъгала. Простете, маестро, но ще повървя пешком. Твоя воля. Ще се видим утре. Плащам за счупените чаши. Момиченце, не бой се, кажи ми името си. Няма да кажа. Ако ми кажеш как се казваш, всеки ден ще те черпя с пица. Ще ми дадеш да мяче, ние ли? Не, нищо не искам от тебе. Само ми кажи как се казваш. Искаш ли да те науча да свириш на китара? Ела. Искам да ти подаря китарата си. Твоя е. Казвам се Софи. And since I was a little kid, I wanted just to share my dreams. I want so much to grow up with you. I want a vision to come true. Дават се душите ни за много ефтини мечти. От тях ли търсиме похвала? С надежда, вяра и любов живеем.
Искахме да им вярваме, в нехилисти не се превърнахме, а в началото на средата сме. Истината е, че търсим Бога, лъжи да слушам повече не мога. А ти колко дари порок, да те оставя там сам не мога. Ако питате мене, няма повече време. Ако питате мене, за любов ми се пее. Ей, Софи, талантливо дете, искам да кажа колко добре се чувствам с братята Ромале. Ей, спрете да ни разделяте и да пеят диви от сърце. Хая, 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 стига под ясното синьо небе, да има място и за всяко пускопе. Ако питате мене, за любов ми се пее. И ако питате мене, няма повече време. Къде са Майкъл и Бритни и Мартин Лутер Кинг? Моля се на Бога да се освободим. И няма утре, нека днес да се реши. Не едно купе лежи, заграма се, за милиони всичко правили се. И обвинение след обвинение, аз питам някой, търси ли решение? Ако питате мене, за любов ми се пее. И ако питате мене, за любов ми се пее. С тебе, baby, I never knew how hard it would be to step in God's path. Still I know it's best for me. Never cared too much for fame or fortune, but seeing your shining eyes for me, it's golden, babe. And I never had such desire. You take me higher, and I never had such desire. You take me higher, Ей, браво! Черпя всички спица. Извинете, познавате ли Боян? Да речем, че го познава, красавице. Знаете ли къде мога да го намеря? Сложно, госпожице. Все едно да търсите вятъра. Как така? Така, може да е заминал. Заминал ли? Къде? На стоп за Париж. За Париж? Или за Бразилия, се тая. Питам ви сериозно, на стоп? Сериозно, на стоп за Бургас. О, я моля ви се. Къде си тръгнало малко? Брим. И аз отивам на Панаира, но ще карам влакче и ще се возя на виенско колело. После ще стрелям с пушка. Само че такова малко. Брим.
Няма да го пуснат на стрелбището. То даже не може да стигне пушката. Камо ли да натисне спусъка? Още по-малко да удари лимонадените капачки. Не бъди толкова сигурно, голямо. Брим, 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 брим. Веднъж стрелях с пушка и направих едно малко бум-бум-бум-бум. Пък аз, като стрелям, винаги правя едно голямо бум-бум-бум-бум. После ще ида да послушам една ла-ла-ла-терна. Какво има да изслушам аз на тая ла-ла-ла-терна? По-добре да си купя захарен памук. Страхотна идея, малко брим-брим-брим-брим. После ще ти залепя едно голямо му-му-му на ръката. Мухи и паяци, летящи и пълзящи, големи и малки. Елате всички, днес ще се жени принцът на мишките и всички сте поканени, освен един. Когато бях толкова дребен, колкото едно малко сиренце, аз скочих в окото на бурята и полетях отвъд 7-те морета. Пътувал съм в косите на Палечка и в лявата обувка на Синдбад. През остри скали и пиратски леговища, от нищо не ме е страх. Само моля да ми каните онзи котарак. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, със страшните дълги ногти. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, и големите остри зъби. Мухи и паяци, летящи и пълзящи, големи и малки. Елате всички, днес ще се жени принцът на мишките и всички сте поканени, освен един. Първо да втаса прасето и злапа цялата сватбена торта. После дойдоха комарите и заскърцаха с цигулките. Но къде вашата булка? Забравили сте я някъде, както забравихте най-важния гост. Но ето, че той сам дойде. О, защо поканихте онзи котарак? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, със страшните дълги ногти. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, и големите остри зъби. На пръсти стъпвам в житено поле. От чудни макове аз търся моето лале. Добре го помня, мило, фино и добро. Щом зърне го повяхва в миг самото зло. Сърцето ми прескача, душата ми крещи. Кой ли го закача, кой над него бди? Защо го тъй оставих сред чужди гласове? Само да се оправя с житейски ветрове. Защо целувах розите с подливите стебла и сам облях в кърви нашата съдба? Не знам дали ме чува, не знам дали ще ми прости. Може би вече и лудува с песента на вечерните щурци. Но аз ще търся, не ще да бързам. Света за мен е спрял. Цветя не ще да късам. Единствен цвят за мен е бял.
Прекрасна роза имате на града си, госпожице. Прилича на вас. Благодаря. Много сте мил. Познавате ли Боян? Боян? Имате вкус, госпожице. Знаете ли къде мога да го намеря? И Боян има вкус. Много сте красиви. Къде мога да намеря Боян? На гарата. На гарата? Помагаме на Тарас дарение, събираме с неговите трансплантации на стволови клетки. Някой друг път ще се представя добре. Драпа на вратата ти не се храни с остатъци. А с нашите музикални подаръци разпалваме пламъци. В твоите дни, вместо да бъдат сиви, нека ги направим красиви. Чуваш ли ни? Това сме ние, които не за пари. А музиката да развием, се борим, нека всички се помолим. Музиката в нашите уши да не спира никога. Лудницата в нашите дни не е завидна. Нека поне за миг излезем от нея, аз го правя докато пея. Пея вкъщи, пея и на улицата. Защото тя на всички ние стрички дялкаме. Подобно скулптури, докато по нея се разкарваме без скруполи. Смея се на глас по улицата, тя се смее с мен, всички са смени с мен. Всеки ден, докато рецитирам без страх словото улично, лично, нетипично. Сливайки се с улицата, рапирайки с приумицата, че тя е наша. Тя е и ваша, господине, тя е на всеки, кой как го кефи. Кой каквото си намери да го радва. Развеселява в деня му светлина да дарява. Кой идиот изля вода от балкона? О, господин патриот, от първия етаж, сигурно поради патриотичен стаж, притежавате апартамент в луксозна сграда на Витушка. Улицата е на всички. Разкарай се! Не съм ти искал мнението! Не понасям да ми хип-хопате! Извикам милицията! Кой ни вика? Някой май плаче за глоба. Имате ли разрешително? Вие пък като че ли за първи път ме виждате на това място и за пръв път ни питате дали имаме разрешително. Знаете, че имаме разрешително. Дай да го видим. А вие там! Намалете малко тази музика, че ни проглушихте ушите. Имате разрешително, да. Само, че имате разрешително за младост. От кога младост се е преместила на Витушка? Какво да ви правим сега? Какво? В Пандиза! На такива пройдохи там и мястото! А вие там да мълчите, че да не губя и вас. И казах да намалите тази музика, че ми призлява. Да глупите мен, а? Ще се оплача в Върховния съд! Правата ли на пенсионер са нарушени! На всичкото отгоре изля леген студена вода върху мен, нещастник, пенсионер, смешник. Я мокнете и тримата. Всички ви ще губя. О, това вече не се издържа. Такси! Към гарата. Накъде съм тръгнала? Не зная. Не зная на къде отивам. Не зная коя съм. Не зная кой е домът ми. Не зная обичам или мразя. Не зная бягам или съм устремена. Бързам
или пък имам всичкото време на света. Не зная любимия си цвят. Не зная близките си. Не зная градила ли съм нещо досега или сега го разрушавам. Не зная утро ли е, вечер ли е, не зная истина или лъжа. Измамно светят лампите край пътя. Може би към светлина пътувам. За къде си, момиче? Не зная. Но какво ти е? Болна ли си? Толкова си бледа. Не зная. Градовете се превърнаха в лудници, разбирам. Разбирате ли? Нима? Защото аз нищо не разбирам. Разбирам объркаността на хората днес. Не могат да различат черното от бялото. Човекът, драга госпожица, е цяла вселена, доброволно събрала се в мъничка точка. И толкова затворени бури има в него. Не знаеш в кой момент ще се взривят. Не знам. Започваме от начало. Може би мога да помогна. Коя си, момиче? Не зная. Струва ми се. Музикант. Наистина ли? Ах, момиче, аз бях толкова беден, че дори нямах цървули. Ала голямата ми мечта беше да си купя гайда. Дълги години ходих бос, пестих и най-после си купих. Но разбрах, че вече е късно да се науча да свиря и от гайдата си направих цървули. Цървули? Не зная. Планината ще ти излекува. Слизам на следващата гара. Всъщност, искаш ли да дойдеш с мен? Стопанката ми е добра и ще ти приютим. А тази вечер в малкото ни читалище ще има концерт. Някакви пътуващи артисти са го наели. Пътуващи артисти ли? Разбира се, че ще дойда с вас. Моля ви, заведете ме при тях. Ето, видя ли, момиче, че мога да помогна? Само трябваше да ми кажеш, иначе как щях да знам какво да направя? Хората загубиха навика да споделят помежду си. Слизаме.
че съм бил ходил, че съм бил ходил, мари по чужди порти. По чужди порти, по чужди порти, по чужди порти, Марина вашата. Бояне, ела при нас, трябва да репетираме. Никакъв шанс. Оставете ме. По-мрачен си от тайфун, Бояне. Имаш нужда от ласки. Ела, нека да те прегърна. Ще бъде хубаво, както преди. Ще ти изпея приспивна песен. Остави ме. Ти не ме познаваш. Ти не си като нас, пеперудите. Ти тежиш. Позволи ми да те прегърна. Остави ме, казах. Втора сцена, моля. Начало. Но какво да сторя още, скъпа, твоята любов да придобия? Обсипахте се омази, с рокли от брокат и злато. Коварно женско племе, та не знае какво е щастие и що е благодарност. На татко ми задайте този въпрос. Той, струва ми се, отговора знае, щом вреси подло старческия нос, а за моите чувства глупаво нехае. Ще мине време, знай от мене, то с буен огън ще изтлее и ти ще видиш, че тогас за теб единствен ще съм аз. Никога, никога, никога! Ах, скъпи Лелио, къде си? Какъв е на душата ти адреса? Прокути го далече, старче, умира той от скърби, майче. Глупости, глупости! Тъй скоро ще му мине, бръмчи в главата му пчелина. Но мине ли край него друга дама, ще падне той в нова драма. Улисан подир новите кордели, не ще да помни тебе, Изабела. Никога, никога, никога! О, пак ли вие, сър капетано? Често, нямаме разрешително. Госпожице полицай, предвид моето достопочтенно уважение към вас, държа точно вие да ме арестувате. Как стигнахте до тук с велосипедите? На 2000 метра надморска височина. С въртолет. За друго сме тук. Снимахте ли камионите? Пъплят камионите надолу по хълма. Не сме ги снимали. Чухме, че последния, който ги е снимал, си е имал големи неприятности. Тук е забранено да се секат дървета. Нямат разрешително. Идете си. Тия тук не се шегуват. Тях не можете да ги глобите. Ще пообиколим наоколо. Пазете се. В гората е тъмно и страшно. Има мечки. Мечки ли? Мечки. А в езерото има даже и крокодили. Големи шегаджи сте вие. С вас май не може да се скучае. Госпожице, я разпустете тези коси под полицейската шапка. Я? Еха! Прекрасна коса имате. Много сте красива, госпожице. Бихте могла да изиграете Колумбина? В студентския театър преди играех Жулиета. Наистина ли? Аз пък съм играл Ромео. Ако ръката ти светиню плаха, съм осквернил с грубата си длан, дай устните ми като два монаха, да ти платят с целувка свята дан. Поклоннико смирен, не дей корити, ръката си простена и така. Ръцете на светците са открити, затуй да ги докосваме с ръка. Светиньо, а защо ни са те сусни? Поклоннико, за да се молим с тях. И моите молят те да им отпусне светинята един безгрешен грях. Светините към нас не дават знак. Но често благосклонни са все пак.
О, след тази целувка, сър капитано, май ще гоните мечките в гората сам. Ах, любовта е по-силна от всичко. Добър вечер на всички. Изабела, ти, тук? О, тая пак ми се заоблачи насреща. Не говоря с вас. Бояне, аз не знам защо съм тук. Наистина, ако си отида, пак няма да знам защо. Интересна работа, че кой да знае тогава? Не, никакво тръгване. Хич не си помисляй. Толкова си крехка, Изабела. Имаш нужда някой да те закриля. Има нужда от GPS за обратно. Душа, що не отидеш да репетираш по тоня бряст? Изабела, всичко е наред. Сега, когато си тук при мен. Не зная, Бояне, но ако си тръгна, не ме спирай. Обещаваш ли? Искаш ли да те обичам, Изабела? Кажи, искаш ли в крайна сметка да те обичам? Не знам. Прости. Гати, кифлата. Когато си тръгна тогава от мен, все едно, че ми взеха светлинката. Не го прави отново. Никога. Подай ми ръката си. О, златен пръстен. Годежен. Стария скъперник панталоне. Какви ли клетви си се клела? Не съм се клела никому. А ти крещиш и ме плашиш. Решавам да си тръгна. Обеща, че няма да ме спираш. Тази пиеса е нова. Не я познавам, чужда ми е. Няма да играя в нея. Отивам си. Ще се открием на огнена земя. Бояне, прощавайте. Насам! Само след броени минути ще започне нашето представление. Але хоп! Имате нужда от порция смях? Повярвайте, приглъща се по-лесно от пицата в ресторанта отсреща и струва колкото пожелаете. Изабела? Здравейте! Радвам се да ви видя. Какво ме гледате такива? Наистина радвам се много. Гледай ти. Завърнала си се. И то само с един куфър, което ми подсказва нещо. Изабела, ако има нещо постоянно в теб,
то това е, че винаги се появяваш неочаквано. Аз идвам направо от летището. Вземете ме при вас. Повярвайте, мога да играя. Слугиня, примерно. Или ще пея. Ще измислим прекрасна пиеса с много музика. Какво се случи с диригента? Чухме, че си заминала в Швейцария. Да. Бях затворница в лъскав затвор. Забравете за това, както и аз забравих вече. Но чуйте ме. Преди години с Боян обичахме да импровизираме върху бранденбургските концерти на Бах. Беше необикновенно. О, тази случка не отмина тук така. Стана скандал. Аз се оплаших, но Боян напусна академията и излезе на улицата. Сега можем двамата... Изабела, чуй. Не, вие ме чуйте. Тогава не знаех, но сега знам. Искам да бъда като вас. Пеперуди. Малко лековати, но красиви. Като пеперуди. Искам... Простете, нали няма да ми кажете да си отида? Моля ви, приемете ме сред вас. Бихте ли повикали Боян? Изабела, съжалявам, но Боян отлетя за Виена. Там ще си дипломира като диригент. Предложиха му работа в Виенската държавна опера. Защото онези, които владеят страната ни, не им пука, че българския народ се надига, страда. Оказва се, че единственото нещо, с което нямаме проблем, е смъртността. О, какъв порой! Дали ще може той старите пътеки да измие и утре пак денят да заблести с нова радост и с нови сили? Толкова обърканост и толкова смрак в човешката душа са спрели. Тя търси все в небето знак, Божията десница да намери. О, как съм уморен! Но не, така не може тази пиеса да завърши. Макар и немощна, ръката ми готова е за нови приключения. Ще трябва да подостря пак моливът светъл на надеждата. Макар художник да съм слаб, пътеки светли да рисувам. Ставай, старче, вънка майче момче догонва своето момиче, а после пък обратно все се гонят. Какво ще кажете? Къде отново да ги срещнем, а? Добре, Париж. Бразилия? Може би в Бургас? Или на пазара в Елзас? Но чувате ли? Някой вън бурята се мята дълго. Отправям се натам, че сам човек не бива тук да замръква. Добре, че някой се е сетил стряхата да построи в гората. Колко често дребнички неща по-важни са, когато яростно се зъби планината и драпа с драконови ногти срещу пътника безпомощен и блед. Отивам в бурята да го посрещна, двама стряхата да споделим. Доскоро, другата пиеска, драги, ще пишем пак пътеки и тиради. Светлината на утрото идваш към мен, стихва нощния див карнавал. Чист да влезеш отново в новия ден, има
имаш само това, което си дал. Умореното би от лъжи уморен, вяло свири разстроен роял. Идва спомен за жажда и връх заснежен. Имаш само това, което си дал. На криле от кристал, чист да влезеш отново в новия ден. Имаш само това, което си дал.